третата година от царуването на Юдовия цар Йоаким, вавилонският цар Навуходоносор дойде в Ерусалим и го обсъди. И Господ предаде в ръката му Юдовия цар Йоаким и част от съдовете на Божия дом, и той ги занесе в земята Сенаар, в капището на своя Бог. И съдовете занесе в съкровищницата на своя Бог. И царят каза на Асфенас, началника на скупците си, да доведе някои от Израилевите синове и от царския род и от благородните момчета, без никакъв недостатък, хубави на вид, които да проумяват всякаква мъдрост и да владеят знание и да разбират наука, и които са способни да стоят в царския дворец, за да ги учи на книжнината и езика на халдейците. И царят им определи за всеки ден дял от царските ястия и от виното, което той пиеше, и да ги възпитават 3 години, а след изтичането им да стоят пред царя. А между тях бяха от Юдовите синове Даниил, Анания, Мисаил и Азария. И началникът на скупците ги преименува, като нарече Даниил Валтасасар, а Анания Седрах, а Мисаил Мисах, а Азария Авденаго. А Даниил реши в сърцето си да не се осквернява от ястията на царя и от виното, което той пиеше. И помоли началника на скупците да не се осквернява. А Бог даде на Даниил благоволение и милост пред началника на скупците. И началникът на скупците каза на Даниил: аз се боя от господаря си царя, който определи ястието ви и питието ви, да не би да види, че лицата ви изглеждат по-зле от тези на момчетата на вашата възраст, и така да изложите главата ми на опасност пред царя. Тогава Даниил каза на надзирателя, когато началникът на скупците беше поставил над Даниил, Анания, Мисаил и Азария: опитай, моля те, със слугите си 10 дни да ни дават зеленчук да ядем и вода да пием. После нека се прегледат пред теб нашите лица и лицата на момчетата, които ядат от ястията на царя. И според това, което видиш, постъпи със слугите си. И той ги послуша в това нещо и опита с тях 10 дни. И накрая на 10 дни техните лица изглеждаха по-красиви и по-охранени, отколкото лицата на всичките момчета, които ядяха от ястията на царя. И надзирателят отне от тях ястието и виното, което трябваше да пият, и им даваше зеленчук. А на тези 4 момчета Бог даде знание и способност за всякаква книга и мъдрост. И Даниил разбираше всякакви видения и сънища. И в края на дните, когато царят беше казал да ги въведат, началникът на скупците ги въведе пред Навуходоносор. И царят разговаря с тях, и между всички тях не се намери друг като Даниил, Анания, Мисаил и Азария. И те стояха пред царя. И във всяко дело, което изискваше мъдрост и разбиране, за което царят ги попита, ги намери 10 пъти по-добри от всичките книжници и гадатели, които бяха в цялото му царство. И Даниил остана до 1-та година на цар Кир. И във 2-та година от царуването на Навуходоносор сънува сънища и духът му се обезпокои, и сънят побягна от него. И царят каза да повикат книжниците и гадателите, заклинателите и халдейците, за да разкрият на царя сънищата му. И те влязоха
и застанаха пред царя, и царят им каза: сънувах сън, и духът ми е обезпокоен да разбера съня. И халдейците говориха на царя на арамейски: царю, да си жив до века, кажи съня на слугите си, и ние ще изявим тълкованието му. Царят отговори и каза на халдейците: решението ми е твърдо. Ако не ми известите съня и тълкуването му, ще бъдете разсечени на части и къщата ви ще бъдат обърнати на бунища. Но ако съобщите съня и тълкуванието му, ще получите от мен подаръци, награди и голяма чест. И така, съобщете ми съня и тълкуванието му. Те отговориха втори път и казаха: нека царят каже съня на слугите си, и ние ще изявим тълкованието му. Царят отговори и каза: зная със сигурност, че вие искате да печелите време, понеже виждате, че решението ми е твърдо. Така че, ако не ми известите съня, има само едно решение за вас. Защото сте се наговорили да говорите лъжливи и измамни думи пред мен, докато се променят времената. И така, кажете ми съня, и аз ще зная, че можете да ми изявите и тълкованието му. Халдейците отговориха пред царя и казаха: няма човек на света, който да може да изяви делото на царя, защото никой цар, и велик, и могъщ, не е изискал такова нещо от книжник, или гадател, или халдеец. И това нещо, което царят изисква, е трудно, и няма друг, който би могъл да го изяви пред царя, освен боговете, чието жилище не е при смъртните. От това царят се разгневи много и се разяри и заповяда да погубят всичките вавилонски мъдреци. И излезе указът да се умъртвят мъдреците, и потърсиха и Даниил и другарите му, за да ги умъртвят. Тогава Даниил се обърна с ум и разум към началника на царските телохранители, Ариох, който беше излязъл да умъртви вавилонските мъдреци, като отговори и каза на царския началник Ариох: защо указът от царя е толкова строг? Тогава Ариох извести работата на Даниил. И Даниил влезе и измоли от царя да му даде време, за да изяви на царя тълкованието на съня. След това Даниил отиде в къщата си и извести работата на другарите си Анания, Мисаил и Азария, за да измолят милост от небесния Бог за тази тайна, за да не бъдат погубени Даниил и другарите му с останалите вавилонски мъдреци. След това тайната се откри на Даниил в нощно видение. Тогава Даниил благослови небесния Бог. Даниил проговори и каза: да бъде благословено Божието име от века и до века, защото мъдростта и силата са Негови. Той променя времената и годините, сваля царе и поставя царе. Той дава мъдрост на мъдрите и знание на разумните. Той открива дълбоките и скрити неща. Той знае онова, което е в тъмнината, и светлината обитава с него. На Теб, Боже на бащите ми, благодаря. И Теб прославям, че си ми дал мъдрост и сила и си ми дал да узная онова, което помолихме от Теб, защото Ти ни даде да узнаем делото на царя. И така, Даниил влезе при Ариох, когато царят беше назначил да погуби вавилонските мъдреци. Влезе и му каза така:
Не погубвай вавилонските мъдреци. Въведи ме пред царя и аз ще изявя на царя тълкованието на съня. Тогава Ариох побърза да въведе Даниил пред царя и му каза така: намерих човек от пленените от Юда, който ще извести на царя тълкованието. Царят проговори и каза на Даниил, чието име беше Валтасасар: можеш ли да ми съобщиш съня, който видях, и тълкованието му? Даниил отговори пред царя и каза: тайната, която царят изисква, не могат да изявят на царя нито мъдреци, нито гадатели, нито книжници, нито гледачи. Но има Бог на небесата, който открива тайни. И той известява на цар Навуходоносор какво ще стане в последните дни. Сънят ти и виденията на главата ти на леглото ти са тези. В теб, царю, се надигнаха размишления на леглото ти за това, какво ще стане след това. И онзи, който открива тайни, ти е известил какво ще стане. А на мен тази тайна се откри не чрез мъдрост, която имам аз повече от всичките живи, а за да се извести на царя тълкуването на съня и за да разбереш размишленията на сърцето си. Ти, царю, си видял, и ето един огромен образ. Този образ е бил велик и блясъкът му е бил превъзходен. Стоял е пред теб и видът му е бил страшен. Главата на този образ е била от чисто злато, гърдите му и мишците му от сребро, коремът му и бедрата му от бронз, подбедрениците му от желязо, краката му от части от желязо, а от части от глина. Ти си гледал, докато се е откъснал камък, но не от ръце, който е ударил образа в краката му от желязо и глина и ги е разбил. Тогава едновременно желязото, глината, бронзът, среброто и златото са се разбили и са станали като прах от летните хърмани. И вятърът ги е отнесъл и никакво място не се е намерило за тях. А камъкът, който е ударил образа, е станал голяма планина и е изпълнил цялата земя. Това е сънят. И ще кажем пред царя тълкованието му. Ти, царю, си цар на царете. На теб небесният Бог е дал царството, властта, силата и славата. И навсякъде, където живеят хора, полски зверове и небесни птици, той ги е дал в твоята ръка и те е поставил владетел над всички тях. Ти си златната глава. И след теб ще се издигне друго царство, по-долно от твоето. И друго, трето царство от бронз, което ще завладее цялата земя. И ще има четвърто царство, силно като желязо, също както желязото разбива и смазва всичко, и то, като желязото, което стрива, ще разбие и стрие всички тези. А понеже си видял краката и пръстите от части от гранчарска глина и от части от желязо, това ще бъде разделено царство, но в него ще има нещо от здравината на желязото, понеже си видял желязото смесено с глинена кал, а пръстите на краката от части от желязо и от части от глина. От части царството ще бъде силно и от части крехко. А понеже си видял желязото смесено с глинена кал, те ще се размесят чрез човешкото семе, но няма да се прилепят един към друг, както желязото не се смесва с глината. И в дните на тези царе
Небесният Бог ще издигне царство, което до века няма да се разруши и управлението му няма да бъде оставено на друг народ, а то ще разбие и довърши всички тези царства и самото то ще пребъде до века, понеже си видял, че от пламината се е откъснал камък, но не с ръце, и е разбил желязото, бронза, глината, среброто и златото. Великият Бог е известил на царя какво ще стане след това. Сънят е верен и тълкованието му достоверно. Тогава цар Навуходоносор падна на лицето си и се поклони на Даниил и заповяда да му принесат принос и кадения. Царят отговори на Даниил и каза: наистина вашият Бог е Бог на боговете и Господ на царете и открива тайни, тъй като ти можа да откриеш тази тайна. Тогава царят възвеличи Даниил и му даде множество големи подаръци и го постави за владетел над цялата Вавилонска област и за главен началник над всичките вавилонски мъдреци. И Даниил измоли от царя, и той постави Седрах, Мисах и Авденаго над управата на Вавилонската област, а Даниил беше в царския двор. Цар Навуходоносор направи образ от злато. Височината му беше 60 лакътя и ширината му 6 лакътя. Изправи го в равнината Дура, във Вавилонската област. И цар Навуходоносор изпрати да съберат сатрапите, наместниците, областните управители, съдиите, съкровищниците, съветниците, законоведците и всичките началници на областите да дойдат на посвещението на образа, който цар Навуходоносор беше изправил. Тогава сатрапите, наместниците, областните управители, съдиите, съкровищниците, съветниците, законоведците и всичките началници на областите се събраха на посвещението на образа, който цар Навуходоносор беше изправил. И застанаха пред образа, който Навуходоносор беше изправил. И глашатаят извика силно: на вас се заповядва, народи, племена и езици, когато чуете звука на тръбата, на свирката, на арфата, на лирата, на псалтира, на гайдата и на всякакъв вид музика, да паднете и да се поклоните на златния образ, който цар Навуходоносор е изправил. А който не падне да се поклони, в същия час ще бъде хвърлен сред пламтящата огнена пещ. Затова, когато всичките народи чуеха звука на тръбата, на свирката, на арфата, на лирата, на псалтира и на всякакъв вид музика, всичките народи, племена и езици падаха и се покланяха на златния образ, който цар Навуходоносор беше изправил. Заради това някои халдейци се приближиха при царя и издадоха юдеите. Те проговориха и казаха на цар Навуходоносор: царю, да си жив до века. Ти, царю, си издал указ: всеки човек, който чуе звука на тръбата, на свирката, на арфата, на лирата, на псалтира, на гайдата и на всякакъв вид музика, да падне и да се поклони на златния образ. А който не падне да се поклони, да бъде хвърлен сред пламтящата огнена пещ. Има някои юдеи, които ти си поставил над управата на Вавилонската област: Седрах, Мисах и Авденаго. Тези мъже, царю, не те зачитат. На боговете ти не служат
и на златния образ, който си изправил, не се покланят. Тогава Навуходоносор с гняв и ярост заповяда да докарат Седрах, Мисах и Авденаго. Тогава докараха тези мъже пред царя. Навуходоносор проговори и им каза: нарочно ли е, Седрахе, Мисахе и Авденаго, че не служите на моя Бог и не се покланяте на златния образ, който съм изправил? Сега, когато чуете звука на тръбата, на свирката, на арфата, на лирата, на псалтира, на гайдата и на всякакъв вид музика, ако сте готови да паднете и се поклоните на образа, който съм направил, добре. Но ако не се поклоните, в същия час ще бъдете хвърлени сред пламтящата огнена пещ. И кой е онзи Бог, който ще ви отърве от ръцете ми? Седрах, Мисах и Авденаго отговориха и казаха на цар Навуходоносор: не ни е нужно да ти отговаряме за това нещо. Ако е така, нашият Бог, на когото ние служим, може да ни отърве от пламтящата огнена пещ. И от твоите ръце, царю, ще ни избави. Но и ако не, пак знай, царю, че на боговете ти няма да служим и на златния образ, който си изправил, няма да се покланям. Тогава Навуходоносор се изпълни с ярост и изгледът на лицето му се измени против Седрах, Мисах и Авденаго. Той проговори и заповяда да нагорещят пещта 7 пъти повече, отколкото обикновенно се нагорещяваше. И на някои силни мъже от войската си заповяда да вържат Седрах, Мисах и Авденаго и да ги хвърлят в пламтящата огнена пещ. Тогава тези мъже беха вързани с долните и горните си дрехи, с тюрбаните и дрехите си и бяха хвърлени сред пламтящата огнена пещ. А понеже заповедта на царя беше строга и пещта беше изключително нагорещена, огненият пламък уби онези мъже, които вдигнаха Седрах, Мисах и Авденаго. А тези 3 мъже, Седрах, Мисах и Авденаго, паднаха вързани сред пламтящата огнена пещ. Тогава цар Навуходоносор се ужаси и стана бързо, проговори и каза на съветниците си: не хвърлихме ли 3 мъже вързани сред огъня? Те отговориха и казаха на царя: вярно е, царю. Той отговори и каза: ето, виждам 4 мъже развързани да ходят сред огъня и нямат никаква повреда. И по вида си 4-тият прилича на Божи син. Тогава Навуходоносор се приближи до вратата на пламтящата огнена пещ, проговори и каза: Седрахе, Мисахе и Авденаго, слуги на Всевишния Бог, излезте и елате тук. Тогава Седрах, Мисах и Авденаго излязоха отсред огъня. И сатрапите, наместниците, областните управители и царските съветници се събраха и видяха тези мъже, че огънят не беше имал власт над телата им. Косъм от главата им не беше изгорял и долните им дрехи не се бяха изменили и даже миризма на огън не беше преминала на тях. Навуходоносор проговори и каза: Благословен да бъде Бог на Седрах, Мисах и Авденаго, който изпрати ангела си и избави слугите си, които се уповаха на него и престъпиха думата на царя и предадоха телата си, за да не служат и да не се покланят на друг Бог, освен на своя Бог. Затова издавам указ, който и да било, от всеки народ, племе и език,
който би казал зло против Бога на Седрах, Мисах и Авденаго, да се разсече на части и къщата му да се обърне на бонище, защото няма друг Бог, който може да избави така. Тогава царят повиши Седрах, Мисах и Авденаго във Вавилонската област. Цар Навуходоносор към всички народи, племена и езици, които живеят по цялата земя. Мир да ви се умножи. Беше ми угодно да оповестя знаменията и чудесата, които Всевишният Бог ми направи. Колко велики са знаменията му и колко могъщи са чудесата му. Неговото царство е вечно царство и неговото владичество от поколение в поколение. Аз, Навуходоносор, бях спокоен в дома си и благополучен в двореца си. Видях сън, който ме оплаши, и размишленията на леглото ми и виденията на главата ми ме оплашиха. И издадох указ да се въведат пред мен всичките вавилонски мъдреци, за да ми известят тълкованието на съня. Тогава влязоха книжниците, гадателите, халдейците и гледачите. И аз разказах съня пред тях, но не ми известиха тълкованието му. А накрая дойде пред мен Даниил, чието име е Валтасасар, по името на моя Бог, и в когото е духът на светите богове. И аз разказах съня пред него. Валтасасаре, началнико на книжниците, понеже зная, че духът на светите богове е в теб и никаква тайна не ти е трудна, обясни ми виденията на съня ми, който видях, и тълкованието му. Ето какви бяха виденията на главата ми и на леглото ми. Гледах и ето дърво сред земята, а височината му беше огромна. Дървото стана голямо и здраво. Височината му стигаше до небето и то се виждаше до краищата на цялата земя. Листата му бяха хубави, плодът му изобилен и на него имаше храна за всички. Полските животни намираха сянка под него и небесните птици живееха в клоните му и от него се хранеше всяко създание. Видях във виденията на главата си, на леглото си, и ето един свят страж слезе от небето. Той извика силно и каза така: отсечете дървото и изсечете клоните му. Отърсете листата му и разпръснете плода му. Нека бягат животните изпод него и птиците от клоните му. Но пъна с корените му оставете в земята. И то стегнат с обръч от желязо и бронз сред полската зеленина. И нека се мокри от небесната роса. И нека участва с животните в тревата на земята. Нека човешкото му сърце се измени и нека му се даде животинско сърце. И така нека минат над него 7 времена. Чрез решение на стражите е дошло това послание и делото е по думата на светите, за да разберат живите, че Всевишният владее над царството на хората и го дава на когото иска и поставя над него най-нищожния измежду хората. Този сън видях аз, цар Навуходоносор. И ти, Валтасасаре, кажи тълкованието му, защото нито един от мъдреците на царството ми не може да ми извести тълкованието, а ти можеш, защото духът на светите богове е в теб. Тогава Даниил, чието име беше Валтасасар,
остана смаян за известно време и размислите му го плашеха. Царят проговори и каза: Валтасасаре, сънят и тълкованието му да не те плашат. Валтасасар каза в отговор: Господарю мой, сънят нека бъде за онези, които те мразят, и тълкованието му за враговете ти. Дървото, което си видял, че е станало голямо и здраво, чиято височина е стигала до небето и което се е виждало от цялата земя, чието листа са били хубави и плодът му изобилен, и на което е имало храна за всички, и под което са живеели полските животни, и по чието клони са се подслонявали небесните птици. Това си ти, царю, който си станал голям и здрав, защото величието ти е станало голямо и е стигнало до небето, и владичеството ти до края на земята. А това, че царят е видял един свят страж да слиза от небето и да казва: отсечете дървото и го унищожете, но пъна с корените му оставете в земята, и то стегнат с обръч от желязо и бронз сред полската зеленина, и нека се мокри от небесната роса, и нека участва с полските животни, докато минат над него 7 времена. Това е тълкуването му, царю. И това е решението на Всевишния, което ще постигне господаря ми царя. Ще бъдеш изгонен измежду хората и жилището ти ще бъде с полските животни. Ще бъдеш хранен с трева като говедата и ще бъдеш мокрен от небесната роса. И ще минат над теб 7 времена, докато познаеш, че Всевишният владее над царството на хората и го дава на когото иска. А това, че е било казано да се остави пънат с корените на дървото, значи, че царството ще ти остане, щом познаеш, че небесата владеят. Затова, царю, нека ти бъде угоден моят съвет да оставиш греховете си чрез правда и беззаконията си, чрез милост към бедните, ако искаш да се продължи благоденствието ти. Всичко това постигна цар Навуходоносор. След 12 месеца, като ходеше по царския дворец в Вавилон, царят проговори и каза: не е ли велик този Вавилон, който аз съградих за седалище на царството с мощната си сила и за славата на великолепието си? Думата беше още в устата на царя, когато от небесата дойде глас: на теб се казва, царю Навуходоносор, царството се отне от теб и ще бъдеш изгонен измежду хората, и жилището ти ще бъде с полските животни, и ще бъдеш хранен с трева като говедата, и ще минат над теб 7 времена, докато познаеш, че Всевишният владее над царството на хората и го дава на когото иска. В същия час това слово се изпълни над Навуходоносор. Той беше изгонен измежду хората и ядеше трева като говедата, и тялото му се мокреше от небесната роса, докато космите му пораснаха като орлови пера и ногтите му като птичи ногти. А в края на дните аз, Навуходоносор, повдигнах очите си към небесата и разумът ми се възвърна. И аз благослових Всевишния и възхвалих и прославих вечно живия, чието владичество е вечно владичество, чието царство
е от поколение в поколение. И всичките земни жители се считат като нищо перед него. По волята си той постъпва с небесната войска и с земните жители, и никой не може да спре ръката му или да му каже какво правиш ти. В същото време, когато разумът ми се възвърнаха и великолепието ми, и плясъкът ми за славата на царството ми. И съветниците ми, и големците ми ме търсеха, и аз бях отново утвърден в царството си, и ми се добави превъзходно величие. Сега аз, Навуходоносор, възхвалявам и величая, и прославям небесния цар, чието дела всички са истинни, и чието пътища са справедливи, и който може да смири ходещите горделиво. Цар Валтасар направи голям пир на 1000 от големците си и пиеше вино перед 1000. Когато вкуси виното, Валтасар заповяда да донесат златните и сребърните съдове, които баща му, Навуходоносор, беше изнесъл от храма, който беше в Ерусалим, за да пият от тях царят и големците му, жените му и наложниците му. Тогава донесоха златните съдове, които бяха изнесени от храма на Божия дом, който беше в Ерусалим, и царят и големците му, жените му и наложниците му пиеха от тях. Пиеха вино и хваляха боговете от злато, сребро, бронз, желязо, дърво и камък. В същия час се появиха пръсти на човешка ръка и пишеха срещу светилника по мазилката на стената на царския дворец, и царят видя частта от ръката, която пишеше. Тогава лицето на царя пребледня и мислите му го уплашиха, така че ставите на бедрата му се разхлабиха и коленете му се удреха едно в друго. Царят извика силно да въведат гадателите, халдейците и гледачите. И царят проговори и каза на вавилонските мъдреци: който прочете това писание и ми изяви значението му, ще бъде облечен в мораво. Златна огърлица ще се окачи на шията му и ще бъде третият властник в царството. Тогава влязоха всичките царски мъдреци, но не можаха да прочетат писанието, нито да известят на царя значението му. Тогава цар Валтасар много се изплаши, лицето му пребледня, а големците му се смаяха. Поради думите на царя и на големците му, царицата майка влезе в дома на пира. И царицата майка проговори и каза: царю, да си жив до века, нека не те плашат мислите ти и да не пребледнява лицето ти. Има мъж в царството ти, в когото е духът на светите богове. И в дните на баща ти в него се намериха просветление, разум и мъдрост, като мъдростта на боговете. И цар Навуходоносор, баща ти, го постави за началник на книжниците, на гадателите, на халдейците и на гледачите, царю, защото превъзходен дух и знание, разум, тълкуване на сънища, изясняване на гатанки и разрешаване на трудности се намираха от този Даниил, на когото царят даде името Валтасасар. Нека сега бъде повикан Даниил и той ще изяви значението. Тогава Даниил беше въведен пред царя. Царят проговори и каза на Даниил: ти ли си Даниил от пленените от Юда, които баща ми, царят, доведе от Юда? Чух за теб, че духът на боговете бил в теб
и че просветление, разум и превъзходна мъдрост се намирали в теб. И сега мъдреците и гадателите бяха въведени пред мен, за да прочетат този надпис и да ми известят значението му, но не можаха да изявят значението на това нещо. И аз чух за теб, че си могъл да тълкуваш и да разрешаваш трудности. Ако можеш сега да прочетеш написаното и да ми съобщиш значението му, ще бъдеш облечен в мораво. Златна огърлица ще се окачи на шията ти и ще бъдеш третият властник в царството. Тогава Даниил отговори и каза пред царя: нека даровете ти останат за теб и дай подаръците си на друг. Но все пак аз ще прочета на царя написаното и ще му съобщиш значението му. О царю, Всевишният Бог даде на баща ти Навуходоносор царство и величие, слава и великолепие. И поради величието, което му даде, всичките народи, племена и езици трепереха и се бояха пред него. Когото искаше, убиваше, и когото искаше, оставяше жив. Когото искаше, възвишаваше, и когото искаше, унижаваше. Но когато сърцето му се надигна и духът му закоравя в гордостта, той беше свален от царския си престол и славата му се отне от него. И беше изгонен измежду хората. Сърцето му стана като на животните и жилището му беше между дивите магарета. Хранеха го с трева, като говедата, и тялото му се мокреше от небесната роса, докато позна, че Всевишният Бог владее над царството на хората и поставя над него когото иска. А ти, негов сине Валтасаре, не си смирил сърцето си, въпреки че знаеше всичко това, а си се надигнал над Господаря на небесата. И донесоха пред теб съдовете на дома му, и ти, и големците ти, жените и наложниците ти пихте вино от тях. И ти хвали боговете от сребро, от дърво и от камък, които не виждат, нито чуват, нито разбират. А Бога, в чиято ръка е дишането ти и в чиято власт са всичките ти пътища, не прослави. Затова от него е била изпратена частта от ръката и е било написано това писание. И това е писанието, което е било написано. Мене, Текел Уфарсин. Това е значението на това нещо. Мене. Бог е преброил дните на царството ти и ги е свършил. Текел. Претеглен си на везните и си намерен недостатъчен. Перес. Царството ти се раздели и се даде на мидяните и персите. Тогава Валтасар заповяда и облякоха Даниил в мораво, окачиха златна огърлица около шията му и прогласиха за него, че ще бъде третият властник в царството. В същата нощ Валтасар, царят на халдейците, беше убит. И мидянинът Дарий получи царството, когато беше на 62 години. Дарий намери за добре да постави над царството 120 сатрапи, които да бъдат по цялото царство, и над тях 3 началници, един от които беше Даниил, за да им дават тези сатрапи отчет, за да не губи царят. Тогава този Даниил се отличаваше от другите началници и сатрапите, защото в него имаше превъзходен дух. И царят намисли да го постави над цялото царство. Тогава началниците и сатрапите
търсеха да намерят повод за обвинение против Даниил относно делата на царството. Но не можаха да намерят никакъв повод или вина, защото той беше верен и в него не се намери никаква грешка или вина. Тогава тези мъже казаха: няма да намерим никакъв повод против този Даниил, освен ако намерим нещо против него в закона на неговия Бог. Тогава тези началници и сатрапи се спуснаха при царя и му казаха така: царю Дарий, да си жив до века. Всички началници на царството, наместниците и сатрапите, съветниците и управителите се съветваха царят да издаде указ и да се утвари забрана, че който до 30 дни би отправил някаква молба към който и да било Бог или човек, освен към теб, царю, да бъде хвърлен в рува на лъвовете. Сега, царю, утвърди забраната и подпиши писмената й форма, за да не се изменя според закона на мидяните и персите, който е неотменим. Затова цар Дарий подписа писмената забрана. А когато Даниил научи, че писанието било подписано, влезе у дома си, а той имаше на стаята си отворени прозорци към Ерусалим, и 3 пъти на ден коленичеше на коленете си и се молеше и благодареше пред своя Бог, както беше правил преди това. Тогава онези мъже се спуснаха и намериха Даниил да отправя молба и да се моли пред своя Бог. Тогава се приближиха и говориха пред царя за царската забрана. Не подписа ли ти забрана, че всеки човек, който до 30 дни би измолил нещо, от който и да било Бог или човек, освен от теб, царю, ще се хвърли в рува на лъвовете? Царят отговори и каза: това е вярно, според закона на мидяните и персите, който е неотменим. Тогава те отговориха и казаха пред царя: Даниил, който е от пленените от Юда, не зачита нито теб, царю, нито забраната, която си подписал, а отправя молбата си 3 пъти на ден. Тогава царят, като чу това нещо, се наскърби много и взе при сърце да спаси Даниил и се бореше до залеза на слънцето да го избави. Тогава онези мъже се спуснаха при царя и казаха на царя: знай, царю, че е закон на мидяните и на персите никаква забрана или указ, които царят постанови, да не се променят. Тогава царят заповяда и доведоха Даниил и го хвърлиха в рова на лъвовете. А царят проговори и каза на Даниил: Твоят Бог, на когото ти служиш непрестанно, той нека те спаси. И донесоха един камък и го поставиха на отвора на рова. И царят го запечата с печата си и с печата на големците си, за да не се промени намерението за Даниил. Тогава царят отиде в двореца си и пренощува постейки. Не поиска да донесат пред него забавления и сънят побягна от него. После царят стана много рано сутринта и побърза да отиде при рова на лъвовете. И когато се приближи до рова, извика с плачевен глас към Даниил. Царят проговори и каза на Даниил: Данииле, служителю на живия Бог, твоят Бог, на когото служиш непрестанно, можа ли да те спаси от лъвовете? Тогава Даниил проговори на царя: Царю, да си жив до века. Моят Бог изпрати ангела си и затвори устата на лъвовете, и те не ме повредиха, защото се намерих невинен пред него. Също и пред теб, царю,
не съм извършил никакво престъпление. Тогава царят много се зарадва и заповяда да извадят Даниил от рува. И Даниил беше изваден от рува и на него не се намери никаква повреда, защото се беше доверил на своя Бог. И царят заповяда и доведоха онези мъже, които бяха издали Даниил, и хвърлиха тях, децата им и жените им в рова на лъвовете. И още преди да стигнат до дъното на рова, лъвовете ги сграбчиха и струшиха всичките им кости. Тогава цар Дарий писа до всички народи, племена и езици, които живеят по цялата земя: мир да ви се умножи. Издавам указ в цялото владение на царството ми да треперят и да се боят пред Бога на Даниил, защото той е живият Бог и е утвърден до века, и неговото царство е нерушимо, и неговата власт ще бъде до края. Той спасява и избавя, и върши знамения и чудеса на небесата и на земята. Той спаси Даниил от силата на лъвовете. И този Даниил преуспяваше при царуването на Дарий и при царуването на персиеца Кир.